Обикновено между 15x и 25x рядко надхвърлях и 30x, чрез използването на неразпределени златни деривативи, известни още като хартиено злато. Финансови институции, особено в центрове като Лондон, издават хартиено злато, например фючерси, опции, ETF и други, които представляват злато, но не са обезпечени с еквивалентно количество физическо злато. Повечето договори за хартиено злато се уреждат в фиатни пари, а не с физическо злато, което позволява системата да генерира големи количества злато на хартия, което надвишава реалното предлагане на физическо злато, създавайки излишък на пазара и натиск за понижаване на цената. Поддържането на съотношението под 30 барела за трой унция беше в интерес на САЩ, тъй като високото съотношение, например 400x, би направило златото конкурент на американските държавни облигации като глобален резервен актив, отслабвайки финансовото и военното влияние на САЩ в рамките на петродоларовата система. Но последните геополитически събития, като военните конфликти, замразяването на валутните резерви на Русия през 2022 година, ценообразуването на петрола в различни валути от Китай, Русия и други, и най-вече деиндустриализацията на САЩ подкопават старата система. Например, деиндустриализацията на САЩ отиде твърде далеч, застрашавайки националната им сигурност, тъй като САЩ зависят от Китай за ключови ресурси,